Унизен от всесилната европейска дипломация с решенията на Берлинския конгрес, българският народ не се примирява с несправедливия Берлински договор и приема за общонароден идеал пълното национално обединение, като се съединят Северна и Южна България и се освободят и се присъединят Македония и Одринско, които по договора остават под османска власт. Скоро става ясно на чуждите политици, че българите от различните части на разпокъсаното отечество няма да се примирят с огромната несправедливост. От двете страни на Балкана са създадени комитетите Единство, чието име категорично говори за крайната цел. Отново на преден план излизат някогашните революционери. На 10 февруари 1885 г. е създаден Българо-македонски таен въстаннически комитет начело с Захари Стоянов. През април 1885 г. комитетът прераства в Български таен централен революционен комитет. Уставът и програмата му имат за първообраз онези на БРЦК, а главната цел е окончателното освобождение чрез революция, морална и с оръжие. На 5 септември четите от околните на Пловдив селища, гражданите и войските от Пловдивския гарнизон овладяват града. На 2 ноември 1885 г. сръбските войски нападат България, чието главни сили по това време са съсредоточени на границата с Турция. Големи сили на Нишавската армия нахлуват в България, но в продължение на 3 дни са задържани от малобройни български погранични отряди. Най-голямото и решаващо сражение в сръбско-българската война протича в дните между 2 и 7 ноември между сръбската Нишавска армия и българския западен корпус при отбраната на сливнишката позиция. Хронологията на войната е следната. След нахлуването на големи сръбски части на 2 ноември в посока София, в продължение на 3 дни са задържани от малобройни български погранични отряди. От 5 ноември българските войски от десния фланг на сливнишката позиция сменят тактиката и започват да атакуват успешно. На 7 ноември войските от дясното крило и центъра разгромяват част от сръбските войски. Сръбското командване, поради заплаха от овладяване на пътищата за отход, заповядва оттегляне. Сърбите губят в сражението 2800 души, българите 1600. От 10 ноември българските войски минават в контранастъпление. Сръбската армия е разбита при Драгоман, а на 11 и 12 ноември при Цариброд. На 15 ноември българската армия завладява Пирот. Пътят на армията ни към столицата на Сърбия, Белград, е практически отворен. На 7 декември, поради бързата намеса на Австро-Унгария, във Виена е подписано примирие, а на 19 февруари 1886 е сключен Букурештския мирен договор, по силата на който се запазва териториалното статукво от преди войната.